Здравейте хора, аз мотивиран сте, добре в развъдник за лисици, задавих се с енергийна напитка преди малко. Днес сме тук, Павел Колев и Ицака. Кефи ли те е моето... Избягам и думата, ама това дето на мене не ми е добре. Кефи ли те, че на мене не ми е добре? Това е дума. Осветление да ти е. Значи... Вижте какво подарихме на мъци. Ако осветлението ви се вижда гадно, това е заради Павел Колев. Но ако се вижда добре, дайте палец нагоре, мчете заради папката. Така, днес ще реагираме на нещо, което Ицака искаше да му реагираме преди 8 месеца и си вика, майде, заслужила момчето, най-накрая. Но преди това имаме една чисто нова придобивка в този канал, LED осветление. Подарък от нас. Добре, подарък от тях, не е вярно, но все пак. И... Вижда ли се? Добре, вие трябва да кажете какъв цвят искате. Това е оранжев, това е литекс. А може и да свети. Айде, дискотека. Айде. Дай клапата и да ги убием. А давай, бе. А ето тук може да намерите мърч, айде щакай. Къде да 112 педали. Стига бе. Отзали почвате, значи, с тия... Ти сега си пак... написал, бе. Сега пак ли ще обиждаме хората на педали? И забравихме да кажем, че за канала на Павел Голев и Цака може да се абонирате също от тук. Те не ми дадоха възможност да го кажа. Това ли си 112 педали? Значи така като го казваш, хората ще решат, че говорим за полицаите. Аз уважавам всички полицаи. Ами аз също, ама хората така ще си помислят и просто някой като ни спре на улицата за документи. Какво каза ти? Уважаваш всички полицаи. Да. Добре, аз имам някакъв... Чакай, аз ги уважавам първо като хора. Като видя, че е педал, уважавам, че си педал. Не, защото си полицай, просто си педал. След двайни минути, патрулиращите по... Дръпнеречна пара. Какво бе? Да, полицайка, добре. Добре, разбирам, че ти не си един от тези 112. Полицай стига до адреса, на който се намира сградата. На кой правят така? Здравейте, фенове! Не, те го казват като не ме пипа. Не ме пипа. Не ме. 40 на 150 на адреса сме. Еми не чули на адреса сме. 40 на 150, ми тя е 40, газва на 150. Ама при нас са други нещата там. Не, защото той беше полицай в... В ролплей. Да, и беше научен истинските кодове. Не, не бяха истински, те са измислени за там. А ролплей на какво? GTA, бях Борис Бойко. Нещо съвсем различно си мислех. Ще се опитаме да го спалим. Разбрал, да ви спадим ли психолог? Ще държим връзка. В момента не можем да чакаме психолог. Трябва да действаме незабавно. Какво правеше това момче? Май ще скача обаче. Май някого такова. Не бе, някой го е разпънал там. Ама той що не е застанал поне на ръба ми на 10 метра от ръба. Ситуацията, която заварват, е опасна и застрашава живота на дете на видимо възраст 15 години. Здравей! Това Васето ли е? Кой е Васето? Shadow Hex. Чакай спокойно. Как се казваш? Какво значение има как се казва, нали ще самоубиваме? Той няма да умре, най-мога ще чупи гръба. Той даже не е на ръба. Ела насам, ела по-близо към мен. Не се притеснявай, ела. О, как го спаси. Той се притеснява от полицайката, но не се притеснява от камерата. Ма той седи. Ма те тия камери не видяхте ли, че те са им на раменете като покемони. Ела с мен. Как се казваш? Алекс. На колко години си? 15. Къде живееш? Средата. Сам ли си тук? Нищо не съм направил. Но тя го засипа с куп въпроси, да. Дето нямат никакво значение за ситуацията. Е, че трябваше психолог да дойде. Да. Нещо да не се е случило вкъщи? Не. Какво правиш на ръба на сградата? Нищо. Как нищо? Какво правиш на ръба на сградата? Дойде да пръдна. Кажи какво си правил, бе? Нищо не съм правил. Младежи изглежда стреснат. Определено крия нещо. Еми като дойда до тебе полицай, почвам да те дръпат. Как ти изглеждаш? Определено крия нещо. Той човек седи, ще се самоубива. Еми той затова ще се самоубива, за да може тайната му никога да не види бял свят. Аз мога да предположа, че крие, че някой го иска да го бие или му го малтретира. Защото това е... Или е педал. Какво правиш на ръба на сградата? Инспектор Пев чува шум от дъното на коридора. По всичко личи, че 15-годишният Алекс не е сам в сградата. Опа! Другия педал. Какво? Тък му Поза мене! Еми, за какво идат, че двама 15-годишни ще отидат в изоставена сграда? Не, аз съм ходил няколко пъти, за да си снимам клипове там. Еми... Еми те, ама други. Стой на място, стой! Спри му, че? Пай. Искате да кажете, че той 60 годишен дядо в крайна сметка ще успее да хване младата сърна. Ами той до сега се е такова ли? Няма сила. Да. Страхотна полицейка. Не може да тича както трябва. Е така тича. Нищо не съм направил.
Спокойно. Какво правиш тук в тази сграда? Къде го държи? Дай си личната карта. Аз бързо. Не, аз. Как може без лична карта да ходиш? Знаеш, сега в момента аз мога да те закарам в управлението и те арестувам. И ето не е бъд в... Чак, там ще го арестувам. Ваш, това казвам в управлението и ще арестувам. Сигурен съм в този случай с тези момчета, че не става въпрос за самоубийство. През дългогодишната ми практика съм попадал на достатъчно лица, които наистина искат да отнемат живота си. А какво е правил там на ръба е така? Сигурно има е правил свирка да потестява така. Тук се случва нещо друго. Колега, намерих там в коридор още едно момче. Колешке! Намерих и втория гей. Що ни каза колешка? Нищо, просто разглеждахме. Как ще разглеждате? Това е изоставена сграда, незаконно е да се влиза. Така ли? Миначе и аз съм правил незаконно. Ти си престъпник. Ужас. Мали престъпник. Искам да ми дадете имена на родителите си и телефони на родителите си. Лични карти имате ли? Аз ставете ги да кажете една дума, бе, бати, 300 въпроса, врамче. Те някакви, не сгащиха ни. Ако вие не ми дадете телефоните на родителите си, да се обадим, да се свържим с тях, от тук в момента ви карам в районното управление и искате, не искате, пак ще се срещнат с родителите си. По-добре, тук там тогава. Ами да. Той една пък да се срещнат. Ама не и те за какво ще ги карат в районното, като момчетата не са направили нищо. Добре, ще ви кажа, ама няма да казвате нашите. За тия оговорки, без оговорки. Айде, слушам. Искам да си я правя някакво снимки. Ами те са били като тебе. Точно така. Еми да. Те са видяли клипа, ти си виновен за това. Ама... Ама ти, те са видяли твой клип и си каза, зле бати, яката локация, дай да си такова се снима. Да. Ма не може да е така. Екстремно селфи. Какви снимки? Какво е това екстремно селфи? Чакай сега, ти се снимаш там, а ти какво правиш? Ти стоиш и го гледаш? Не, не. Някакви други неща му правим. Ако падне това момче долу и се отрепа, какво правим после? Ние внимаваме. И как внимавате, бе, момче? Как внимавате? Погледни горе, само погледни от тук, ако паднеш. Отиди, качи се и виж. Застани и виж. Не, виж, виж. Хубаво, аз го снимам. Нали трябва да се докажеш, че е екстремно селфито? На кого да докажеш, какво? На един влогър. Ау, ужас! Подстрекавам младите! Това си ти! Лоша работа! Ама, искам да кажа, че когато съм правил такива неща, никога не е ставал въпрос за екстремно селфи или нещо такова. Аз или съм правил пародия на песен? Има една група във Facebook, Free Riot. Там всяка седмица дават нови предизвикателства и нещото беше да си направиш екстремно селфи. Модата на опасните селфита вече взима жертви. Никои. Кои цитите? Сега това влогър ли е или някакъв, дето има фейсбук страница? Аз не разбрах, защото от влогър, да. Нали? Заради няколко лайка, момчето, можеш да се убие. Няколко? Мяко са стотици хиляди? Виж ме, момче, кой е нормален човек застава на тая опасна сграда да снима? Ако паднеш... Те в момента снимат на тая опасна сграда. Не, незаконно е, не може! Знаеш какво става с тебе долу? Колко нещастни случаи има на умрели деца? Такива точно опасни снимки. Еми колко? Колко? Два. Я кажи. За сега най-много два. Ние внимаваме. Айде да вземем. Те са като Джон Сноу, имат една реплика. Ние внимаваме. Нищо сме направили. Нищо сме направили. Вземи ги децата, караме ги в районното. Бяйте, момчета. Трябва да уведомим родителите, макар че няма извършено престъпление. Еми! Те са хората, които могат да вземат необходимите мерки. Двамата тинейджери доброволно дават телефонните номера на своите родители. Жива, кажи ми телефона на мерки, леве, кажи ми го, Леве, лише да закарам, ще бъд там в ареста, кажи ме. Не, той само като чуе какво се случва в ареста, няма да даде телефона. Полицаите успяват да разберат къде живее влогърът, предизвикващ последователите си да вършат опасни дейности. Андрей Ляпчев. Е, това е скуто лице, бе. Абсолютно това е. Дори да открият автора на групата, дежурните полицаи нямат право да го задържат. Как излизат като в рап клип? Не, отиват на много специална мисия, въпреки че нямат право да направят нищо, само ще отидат да му се скарат. Добър ден, полицай ЕПФ, полицай Добрева, столична дирекция. Длъжни сме да ви информираме, че от този адрес има компютър, в който е направена Facebook страница. Facebook страница? Facebook? Какво? Която отправя опасни предизвикателства към тинейджери. Не разбирам, не знам как. Ще разберете се. Мога ли да ви помогна? Не може да е чо! Днеска сме хванали едно дете, което правише опасни снимки на една изоставена сграда и за малко да не загине. За малко да не загине. Да са го убили! Слава Богу, загина! За малко! Убили са го! Върнали сте и са го бутнали! И това нещо се случва от вашия апартамент. Колко души живеят в апартамента? Аз си сина ми. Бихте ли извикали сина си? Ники! Ники, кой иска Ники Бобер? Добър ден! Добър ден! Търсиме лице, което е направено. Ами това не е ли тоя, деца кандидатира за депутат от ДПС? Тоя... Марс. Ето, да, същия. Не знам. Кой е ли? Не го познавам. Страница Фрирайдър. Нещо да знаете? Не, нямам никаква представа.
Бихте ли позволили да влезем да огледаме? Да, разбира се, заповядайте. Такава заповед за да влезеш. Виж, тя пита, бихте ли позволили? Те позволяват. Да. И за му какво? Какво е кой? Ама дядото ли? А кой той ще му рад сега? Очевидно е, че сам няма да признае. Хубаво е, че жената ни пусна. Хубаво е, че жената ни пусна. Защото такова нещо в техния брак не се случва често. Не, защо трябва да ми рубичкате в компютъра? Защото трябва да погледна тази група, дали е същата, която търсим ние. Добре, да имам фейсбук група и какво? Ма нали беше страница? Паса група. А, в наше време всеки има фейсбук група. Това да не е някакво престъпление. Не е престъпление, само ако не подбужда опасни действия. Като твоята група. Но аз не съм карал никой нищо да прави. Караш млади хора да си правят екстремни снимки. Как може да направиш такова? Как млади ми сме? Ма тая майка нещо много бързо асимилира нещата и почва. Да, чакай да му намери страницата, не се намерили още. С какво се занимаваш ти изобщо? Ти можеш ли да си представиш, ако някой беше пострадал? Как? Вижте какво, вижте. Чуйте сега как дядото ще успокои. Не можем да сме сигурни, че в конкретния случай никой не е пострадал. Успокойте се, госпожо! Не е така! Вие знаете ли колко деца стават жертва на подобни подбудители? Е, колко? Тя ще се убие, тя сега жената, бе! Често родителите нямат и бегла представа с какво се занимават децата им. Неведнъж сме попадали на шокирани родители в нашата практика. Ба, той се едно продава наркотици, така бах ти. И ще взема аз да си изтрия моята фейсбук страница. Да. Ние няма, защото стримаме всеки ден. Още имам един клип, който ще пича с тебе. Там, дето оценяваме храните. Ма аз не си спомням. Аз тогава бях много... пиян. Надрусан. Изморен! Аз просто не мога да повярвам. Това елата, не е моето, не може да се е случило. Не, не, Оскар! Не, моето дете, то прави групи. Аз не карам абсолютно никой нищо да прави. Да, ти не караш никой нищо да прави, сядаш си тука на компютъра и подбуждаш. Ти подбуждаш! Не кара. Той е подбужда. Млади деца да ти се връзват на акъла. Млади деца! Две деца, две малки деца отиват подбудени от такива като тебе, качват се на стар железопътен вагон да правят селфи. Това е друг случай, сигурно. Да, те ли бяха? Де, според мен са обсъждали какъв точно да е сценария, да не са някакви промени тук-там. Това между другото имаше наскоро ни дето беше допанал тока на железопътната такова. Безопасно селфи като твоето и ги хваща болтовата, дагай двете деца са на място. Ти на колко години си? На 18. И си пълнолета на всичкото отгоре. Ужас! Смърт за пълнолетните! Поне да беше непълнолетен. Поне. Сега, факт не е престъпление да имаш фейсбук страница. Някакви интересни фактологии изясняваме. И пак, по телевизията всички говорят, че в интернет ужас, гадно, само изнасилвачи и подбудители на гадни неща. Да, нищо хубаво няма да кажат за интернет. Да. А, чай са, това се излъчва по BTV? Ми че ние мога снимаме по-хубави неща. Не, в BTV не, ама вие сте от Плевен. Аз знам за един чичко от Плевен, дето е много голям телевизионер. Така че отидате при Слави, казвате му, побрати ме. И почвате да снимате 7-8 TV. Побрати ме! Не си ли говорите така в Плевен? Войвода! Проблема е моето момче, че като се правил тая фейсбук страница, подбуждаш малки деца към опасни деяния. Ама този дядо говори едно и също от 5 минути да повтаря. Подбуждаш млади деца, подбуждаш фейсбук страница, деяния, подбуждаш. И ако това нещо следващия път се случи, имаме нещастен случай, какво правим тогава? Добре. Какво ще се случи тогава? На кой на съвестта ще тежи това нещо? Ми не е на неговата съвестта. Добре, бе. Искам този профил да бъде изтрит. Добре, е, тя профила! Защо бе? Той има приятели там, страница да изтрие. Ама и... Той не ги прави, той не прави разлика. Ама освен това, за да си изтрия фейсбук страница, не трябва ли да пуснеш заявка 30 дни предварително? Да, може май 90. Къд... Еми, иначе няма да стане така, както ех тоя дядо. Пред очите ми искам да видя как ще го изтриеш. Много се извинявам за... Аз ще обърна повече внимание. Пред очите, гледайте! Той да гледа, много ще разбере. И няма да се повтаря. Редно е така да бъде. Сега, все пак... Редно е така да бъде, ли каза? Да! Ние с вашия син се разбрахме. Нали така? Николай, да. Разбрахме ли се? Да. Така, той е повещал. Ми той е на... Човек работи, бе! Влогър с камерата. Вие като родител... Аз ще обърна да много повече внимание. Разбира се, аз просто съжалявам, много, много съжалявам. Няма да се повтори, това е... В крайна сметка, вижте, идеята е да гарантираме безопасността. Искам да оцениме операторската работа. Между другото беше цял дубъл до сега 5 минути. Това е. Дори не съм си представила, че това може да се случи и... Но е факт. Ама той как я успокоява? Госпожо, не можем да сме сигурни, че никой не е умрял заради сина ви. Но е факт.
факта, че може да умрял. Разчитаме от тук нататък на вашето отговорно отношение като родител. Това лице повече да не повтаря тези действия. Ама чайте са, той нали е на 18? Да, той си понася. Е, бати родителя, тя няма никаква власт. Той си понася вече всичко. Ми да. Ще обърна внимание и много, много съжалявам. Извинявам се за поведението му. Мога само да се съведя. Колко време? 10 минути и от тия 10 минути 5 минути са били в апартамент. Да, планшот. Надявам, че Николай ме е разбрал. В такива ситуации няма какво друго да направим, освен да го сплашваме с цел превенция. Е, мърша! Мърша, бе, да, да, да! Бе, да, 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 мърша! И да го накарате да си изтрия за Facebook страницата с 300 000 лайка. Между другото, всеки един техен кадър е на полицейска кола отзад. Айде, давай! Нашата цел е да го превинем, да не прави такива неща. 18-годишният Николай Велев изтрива Facebook групата с предизвикателства и повече никога не прави подобни групи. Те откъде знаят? Изоставената опасна сграда е поставена под денонощна охрана. А всички останали такива сгради в София, какво? Според световната статистика, 259 души са загинали в опит да си направят перфектно селфи за последните 6 години. Ми, че не са ужасно много. Ми да, за целия свят. За те, 6 години. Това може да е само за София. В България подобни инциденти се случват поне веднъж годишно. София, 9:30 сутринта. О, хайде пак тия двамата. И защо нямат колани? Аз не съм за това. На телефон 112 постъпва сигнал за помощ. В хотелска стая, намираща се в сграда, в столичния квартал Симеоново, е открит завързан мъж. Опа! Инспектор трета степен Владимир Пеев и полицай първа степен Лилия Добрева. Та зайка от Зоотопия. Призълката на хотела не може да проникне вътре в стаята. По думите й има огромно влечуго. Влечуго? Унаво работа! Той е гол забързан за нещо, за огромно влечуго. Повтори 120. Повтарям, в хотелската стая при потърпевшия има змия от неизвестен вид. Ветеринарно-медицинската служба. Малко всичко разбрах, сега повтори разбрам. Сигурета района и да се съобщава с обвителен за край. Прието 120. Не, той е прието, но още не го списна. Той за това ти мога какво казва. Пристигане на локацията до 4 минути. Е, къде в НДК? Къде е локацията? Зала едно, това е без комарина, това е концерта си. Това е с голямото лечило. А към мястото на инцидента ги насочва притеснената служителка от рецепцията на хотела. Добър ден. Пацка, добър ден. Добър ден, полицай Добрева. Вие ли подадохте сигнала? Да, аз, Яна Желева. Очаквахме наш клиент да освободи стаята си. Сутринта в 10:30. Но той освободи гащите си. И в момента... Влизайки вътре, видях човека да лежи сам на леглото, вързан и до него една огромна змия. До него казва, нали? Не. Нали е до него, ама ако е огромното, значи може да е легнал и ти да е легнал до него. И пак да си е неговата змия. Огромна змия. Колега, да се качим. Да, заповядайте. Чакай се, те са оставили човека да лежи с змията. Еми да. Ама тя нали не можеше да проникне в стаята, сега изведнъж е проникнала. Аз сигурно той казва, помощ, тук има змия и съм вързан. Да. Подобен случай наистина не сме имали. Влизали сме при агресивни кучета, подивели коне. Къде си влизала при кон, бе? Как ще влезе при кон? Това са подивели коне. Ещом се оправила с подивял кон, как ли го е умилостивила. Сега змия и питон ли няма? Да. Но до сега с змия не сме се сблъспали. Това е старата. Спокойно, господине. А тя е на отворена врата. Само не правете резки движения. Моля, помогнете му. Може, излезте навън и ни оставете да работи. Еми не е път баш огромно. Еми върза, няма питона, не е огромен. Е да, тя може с една пръчка да го хване, да го метне и да го развърже. Еми то по принцип може и специално питоните не са толкова агресивни, ама... Спокойно. Само без резки движения. Сега ще ви освободим. Ама падало я! Ама нежно някакси е така. Всичко ще бъде под контрол. Ситуацията е овладяна, няма проблем. Ситуацията е овладяна и сега. Това ще овладява сега питана. Господине, успокойте се. Спокойно. Спокойно. Що буклука, бе, брат? Какво уважение. Питонът е сравнително безопасно животно, но не и когато имаш фобия от змии. Когато имаш фобия, пак е безопасно, но те е страх. Да. Той какво беше казал? Нещо. Можеше да умрете и жалко, че не сте. Да, какво беше нещо? За малко да не умре. Този човек изпада в панически страх от влечуги и вероятно някой
се е възползвал от това. И вероятно някой се е възползвал. Еми не, той просто си е седял завързан в стаята и е влетял един питон през прозорец. Добре. Махте тази змия. Змията е далеч от вас, няма проблем. Змията вече е обезвредена. Обезвредена. Но, на оръжията! Те бяха сложили гафер тук. Всеки знае, че мога да говориш с това. Абе, господин, запазете спокойствие. Господин, къде отиди? Къде отиди? Мотивът за сега остава неясен. Версиите, по които ще започнем работа, са опит за сплашване, отмъщение или дори опит за убийство. И как ще спи Том? Кой беше? Силно ще удара мирата или нужда от лекарска помощ? Ам... Не, боли ме, но мисля, че е добре. Очите му са насинени, той... боли ме. Може ли чаша вода? Да, може една чаша вода оставят. Това не ти е прислугата, ало. Ми имах среща в хотела. С кого? С една жена. Тя се е превърнала в истинската си форма. Имах среща в хотела с една жена. Познавате ли тази жена? Благодаря. Не, не я познавам. Еми, за това не трябва така да се прави. Познахме се по интернет. Пак е, не, бе, това интернет! Майка му, стара, шиван интернет! Ако се запознаеш с случайна жена на улицата, няма как да те сполети това. Ама що ме по интернет, се отаци. Между другото, може да ходя да участвам в семейни войни. Верно ли? Еми ще реагираме, ако ходиш. Семейни войни, не забравяй да се ебаваш. Питай го за ракията. Това трябваше да ни е първата среща. Добре, дайте натам. Какво се случи? Какво си спомняте? Разбрахме се да се срещнем тук около 7. Пристигнах пръв, може би малко по-рано и се качих в стаята да... Чакай, това не е било първа среща, това е било престутка. Еми, той си няма хотелска стая да изчака. Да, бе, това е тази първа среща. Това е тази първа среща. Много ми е приятно да се запознаем и ще ходим на хотел. А, добре, супер. Прекрасно място за първа среща. Скоро след това се почука на вратата, станах да отворя, мислех, че е тя. Но пред мен стоеше... Змията. И той тръгва, казва, пред мен стоиш. Кой беше? Кой беше? Най-вероятно мъжки силует беше доста едър. Силует? Може да е плюс сай силует. Ей, добре, той отвори вратата и силует. Ти трябва да се осветлен отзад с 300 лампи. Как няма да го видиш. И стои, отваряш вратата и виждаш силует. Посегна към мен, удари ме, мисля... Мислиш ли? Може и да го е погалил, ама той не си ударил. А документа имате ли? Имам, да. Секото е стаята, може би, може ли да проверите? Да, по-спокойно. Комуникацията с мистериозната дама е водена не от личния му телефон, а от служебния компютър, за да не събуди подозрения вкъщи. А кореспонденцията, ако е по Фейсбук или по мейл, в което се съмнявам, не би ли трябвало телефона му да е свързан с Фейсбука му и... Това дали не е групата, Фейсбук групата? Това предизвикателство, изневери на жена си. Долу видяхме, че има камери. Може ли да ни заведете да ги погледнем? Да. И поглеждаш камерите. Lumix, добре. Вода, документи, камери! За тук! Покажете, ако обичате, вчера след 19 часа записите. И 19:01. Ето го! Да, ето тук. Вижте, колега, човека с маска. Е, сега как? Ако го намерят, аз се фърлям. Още върнете, да, не. А, ето! А, ето човек с маска. Да, може ли да видим на другата камера, като влиза в хотела? Така, вие това лице не го ли забелязахте? Не, беше с маска. С маска, с чанта, с... Ме това не е чанта, това си е контейнер за питони. Добре, дайте напред още. Той носи сак. Той чак сега. О, той носи сак. Заплетено, много заплетен случай. Отива на хотел и носи сак. Това ще да е единствения. Да, видяхме сака отвън, пълен, сега обаче се връща. Сака не е пълен. Шерлоки Уотсън. Добре, а къде е сака в такъв случай? Къде ли, какво ли му в сака? Да, верно, те не го намериха горе. Дайте навън да видим, да, още напред, да. Ето, сака е празен и ето колега. Да, той изхвърля си изхвърля маската. А къде е тази позиция? Та ще намерят ДНК-то по маската. Той си изхвърлил маската така на улица. Добре, да отидем да проверим. Ако обичате записите на една флашка. А заповед, нещо. Ма тук без такива неща се работи. Значи един такъв епизод, т.е. един случай е 10 минути. Ако да. Трябва да се занимават с заповеди, разследвания, да. Ще стане супер... Така е. Тук ли беше? Ето я. А, ето колега. Изведи плика. Ма преди да кажа плика, той вече си е събългащи. Да. Внимателно. Добре. Това беше джобче. Джобче беше за папки. Да. Не ме върни! Дежурните полицаи пристигат на адреса на потърпевшия. Целта е да получат достъп до служебния компютър,
от който Георги Петков твърди, че е водил кореспонденция с мистериозната жена. Служебният му е на работата. Не от тях сега ще конвертират с жена му. Ма той ти изневерява. Човека е home office и затова е водил кореспонденцията от служебния компютър, за да не го заподозря жена му. Защото ако го води от личния... Да. Сповядайте. Те полицайци като вампири, ако не ги покажеш, не мога да влязат. Това ли е служебния лаптоп? Да. Сега, ще, да сега го включвам веднага, да. И сега какво ще напрежа? Прозвидат IP-то от тук. Жоро? А? Остава тук. Каква е тази полиция? Кале, здрасти. Здрасти. Ти? А, жена ми се вкъщи. Не си ли? Не съм. Ще съпруга ли е, госпожа Петкова? Да. Не, друга не знам какво е тази. Дума му. Е, това е майка ми. Нищо не се е случило. Как нищо, виж син си. Ами, знаеш, ти билдинг. А... Да? Ще се наложи да огледаме жилището. Защо ще оглеждате тук? Ами, много логичен въпрос. Он е скрил други питони, може би. Спрямо обстоятелството. Вижте го как изглежда место да огледате в хотелската стая, където се случило всичко. Вие ще... Чакай, тя кога разбра? Чакай. Ей, сега дядото това ще установи. Предположих. Госпожо, вие вчера между 20 и 22 часа, къде сте била? Ми при една приятелка. Има ли как да проверим това? Да, мога да й се обадя веднага. Мога да й се обадя. Аво, жени, кажи на полицайите, кажи, че съм била при тебе. Искаха записите от 7 часа. Но пита къде си била между 8 и 10. Дали се е почерпила след като е сгачила кожа си? Дайте ние да й се обадим. Това ли е вашия личен телефон? Не, всъщност. Ма защо вие ще... Дайте, телеп... Дайте на колегата, той ще така провери. По-лесно ще разберем нещата. Се, дялото хакер ще провери. Тя нали трябваше да се обади на приятелката си и той... Дай, тази ще й се обада. Нито казва коя е приятелката, да, нито нищо. Името, от което сте се писали с въпросната дама, какво е? Много е важно да ми кажете точно писка. Момент, да, ще се сетя. Ще се сетам реплика. Вики 9 е домисля. Това е достатъчно, може да се върне при съпругата си. За какво питаше юзернейм? През времето, когато жената попита да се свържа с твоя работодател, влезе в телефона, видя, че тя си пише Вики 9.1 в онова апликацията. Видя, че те си писали или и викна човека, профил. Че е фалшивия профил и разбра всичко. Това защо? Значи първо не си на работа. Да, не съм на работа, но ми е добре. Ако обичате, по-кратко. Прекратете разговора. По-кратко е. Прегнете, ма те двамата нещо, какво искате, какво, аз не съм на работите, по-кротко! Тази измислена жена, с която сте се контактували, всъщност, вашата съпруга. Това няма как, ти... Да. Тази измислена жена. Това е възкателство, защото той пак не я харесва. Така, това е телефона на вашата си. Не ме бутай! Не ме бутай! А той, тя са представители си, той да тръгва с ръце към нея да я убие. Тя някаква вади от джоба си един питон и му връзва ръцете. Ако беше там, може да умра. Умирай, бе! Умирай! Намесата на двамата патрулиращи в този странен случай води до шокиращо за потърпевши разкритие. На как го държи се една? Успокойте се, господин Петков. Мисля, че слагам да патрулката и двамата един друг. Ама те заше набият цак! Е, не, той ще седне между тях. Е така с по един пръст. Реалният извършител също е задържан. И двамата получават присъди от по една година пробация. А в такъв случай, след като си е наела човек да му остави питона и да го набие, защо не си е наела и жена, която да пише вместо нея? Така никога нямаше да я хвана. Да. Ревността е мотив за всяко трето убийство в България. Ба, две, три. София, 7 часа и 14 минути. Това ще почва като забиен кръстопът и изведнъж скочи. Защото е на същата продуценска къща. Ти си го отрязал ли? Защото има реклама, сигурно. Обрязал съм го, да. Добре, мислих, че така те си го направили. Инспектор трета степен Деян Младенов и полицай Кристиян Савов. А е това момче, дето прави така, е инфлуенсър, мисля, и друг път съм му реагирал, той друг път е бил полицай там, как се казваше, Кристофър се казва, и той ме беше тагнал в някакво стори, да. Обаче бях пропуснал сторито да го видя какво е, и чак по-късно видях, че ме е тагнал в стори, бях някакъв ебас. За какво този човек ме е тагнал в стори, сигурно иска да ме убие. Или за тебе. Или да ти направи разследване. Или да те бие след това, или да те бие след това да те бие. И после да разследва този случай. Да. Така и нищо от тези неща не се е случи. Така че не знам. Сега обаче ще реагирам, ти ще си в готовност да кажеш. Добре, сега ако ме тагне в стори, вече ще знам да видя. Пътуват към частна клиника в столицата по сигнал за изчезнали от болницата родилка и новородено бебе. Издирва се 20-годишна жена. Ужас. Тя се казва Зара Манова Нешкова. Напуснала е болницата с своето новородено бебе, вероятно около 5 часа сутринта. Избягала с бебето ли? Да. А това е моето бебе.
Когато си със собственото си бебе, защо трябва да бягаш, то си е твое? Вероятно е била болничен халат, но няма свидетели. Има ли някаква опасност за здравето на детето или на родилката? Минали си избягали откъде да знаем, бе? Те сигурно по нощ. Вероятно има. Се вижда газа и тя тече с бебето. Сигурно ще е, вероятно има. Не, на женските май не им се вижда газа. Направете проверка в агиотделението. Дежурният екип се насочва по най-бързия начин към родилното отделение. Ма тя избягала оттам. Това е също това. Много добре казано. Защо се насочва там? Да тръгне по стъпките. Тя ще види, тя е изхвърлила пелени. Добър ден. Петродена Младенов, столична дирекция. Здравейте. Каква е изненада? Аз ви се обадих, знаех, че ще дойдете. Преди 12 часа е родено, има нужда от лекарски надзор. За първ път ми се случва в моята практика родилка да изчезне с бебето му. В принцип изчезва без бебето. Да. Или бебето ти изчезва без родилката. И бебето и родилката да изчезнат, за първ път се случва. Тя по халат, бебето само по вито. Лична карта имате ли? Да. Може да има. Ама за какво име? За какво име? За какво име нейната лична карта? Не, сигурно трябва, да. Как разбрахте, че родилката е напуснала болничното заведение? Ами, беше тук и сега няма. Това ще е 131 проверка на лична карта. Ето, нали видяхте? 24-131 на 48 на 53 проверка на лична карта. След като се върнах да взема бебенцето, за да го занеса в отделението, нямаше ги. Проверих и под леглото, не искам да нямаше. Повиках я, ей, родилка! Но пак не дойде. Ма аз не точно си го. Мамка му не знам. Мамка, искам една родилка, така да разда. След това абсолютно никой не е виждал. Не, просто изчезна. Ваш колега, който е да е влизал, да е посещавал, нещо не, да знае. Не, да е влизал може, ама да е посещавал. Не. Щяка да я видят, клиниката е малка, все някой... С детето. Клиниката е малка, те са преровили цялата клиника и в мазето. Ми някак си според мен или го е пъхнала под дрехата, нямам идея. Или наобратно. Ама тя ако изчезва, може просто да си го взела и да избягал. Ама, щом никой, да, щом никой не я е видял, тя може така да и да. Бебе! Как изчезва значи, бебе да се виждала с детето? Не. Някой потърсил ли е? Не, я потърсихме, ама я няма. Тя сигурно е в туалетна. Сигурно е вътре, да се ре. Лиза кузнина, бащата на детето. Тя телефона на майка си. Ви обадихте ли се? Обадихме, питахме я, идва към нас. Бащата да е идвал? Не. Търсил ли е? Не е идвал до тук. Как е, бъжата да говори, бе? Така, се трябва, идва ли? Ама кога идва? 2-4-5-6-3. След раждането на детето. Пожела да пишеме бащата неизвестен. Трябва ли па да известен винаги, че не е баща на дете? В случая от първостепенно значение да съберем повече информация, за да намерим новороденото. Това ще взема ДНК. Новороден, не майка. Нищо чудно да се избягали в различни позоки. Майката може да се греби сама със себе си. След като майката избяга, очевидно тя не се интересува, че излага здравето и живота на детето на риск. Тя може да го изхвърли, може да го даде на трето лице. Всичко е възможно. Кое друго е възможно? Кое друго е възможно? Кое всичко друго е възможно? Може да го прекърми и то се издрайва. Госпожо, с кой пристигна родилката? Кой я докара в болницата? Линейка. И там потърсихме, няма я. Вчера докара едно момче. Ами, не много високо. Но много не забелязах, защото ние приехме с болките. Ако не я болеше, щеше да обърне специално внимание. Ми не. Добър ден. Госпожо. Добър ден, какво е възможно? Коя сте вие? Коя сте вие, госпожо? Това не е ли същата жена от предишните два епизода? Видяли как се заби като самолет в кулата? Добър ден. Госпожо, коя сте? Госпожо, седнете за малко. Седнете за малко. Ама когато иде, кога е сте на лоб? Госпожо, коя сте вие? Аз съм майката на Зара. Имена, госпожо. Как така изчезнала? А за какво трябва да питат за имена, за години, за такива неща, като накрая 24-83-52. Дайте си личната карта. Изобщо не знаех, че е бременна. Как така не сте знала, че е бременна? Как не знаех, че е бременна от ваша година? Кога е родила? Къде е внучето ми? Как така не сте знала, че е бременна? Защо не знаете? Ох, не знам. Най-пиперливата, но в същото време най-безполезната там. Аз се казвам Иванка, дъщеря ми се казва Зара и това е единството, което знам. Заради него, заради този идиот, никога не съм одобрявала тяхната връзка. Знаете ли къде живее бащата? Зарез нещо имена, добре, негови да имате. Добре, успокойни се, господин, мисля, че някъде малко в младостите. А, де съм се взял, отивам в младост. 45-45-45-48, младост. Младост 3. Просто тяхната връзка. Слушайте ме сега, кажете ми, знаете ли имена, къде живее този човек? Обаче този... Ще сябе една. Кажете ми веднага. Ще сябе една.
Станислав Колев. А, ма така не се ли казваш ония, дето чупи климатици? Не, он не беше Стоян Колев. А, ако знаех, че тя е бременна, нямаше да... Ако знаех, нямаше да я пусна там изобщо. Добре, защо не го харесва този човек? Кажете, вижте, защото аз мога да съм по-добре за вашата дъщеря. Какво ви е направил този човек? Минусът му е малко крив. Той в момента тук клюкарства. Да, да. Изчезнала е майка с бебе и той пита свекървата защо не харесва. Той е тъщата. Защото е пройдоха. Защото пие. Пее? Пие. А! Защото е непрокопсеник. Нашата практика сме станали свидетели на родилки, които изоставят бебетата си в болници и бягат, защото не искат да има деца. Но тук случай е по-различен. Има замесено трето лице, което осложнява ситуацията. Е, кое е това? Майката ли? Не бе, то е Жоро. Аз Стоян Колев. Станислав. 24 на 131. 24, слушам. Разговарахме с майката на изчезналата родилка. Това е специалният код за разговаряне на майка. Това е Баси. Разговарях с майката на изчезналата родилка. Да, ешка брата. Сал ти е в малко срачно. Ясно ли ти, разбираш ли? Кой млад, не знам, Шуби Колим. По нейна информация, родилката и бебето най-вероятно се намират при лицето Станислав Колев. 1070. А, Станислав ли? Добре, отивайте. Имаме информация, че лицето системно пие и че най-вероятно се намира в квартал Младост 3. Какво правим? Той казва Станислав Колев. Какво правим? Еми добре съм, ти как си? А той Станислав Колев може да е роднина на Павел Колев. Може да. Павел Колев и Ицака. Да спитаме да направим справка за лицето. Да обиколим ли квартала и да разпитаме? Е, знаеш ли сте, абе? Ето, да бачи, дай справка на рецепто, Станислав Колев, защото има само един такъв Станислав. Тук мана стри. 100% първата баба ще е. Да, но такова момче, Станислав се казваше. Добро момче, винаги поздравява, много да повярваш. Младост 3 е малък квартал, но ще бъде много трудно само по две имена да успеем да намерим лицето. Ще трябва да обиколим квартала и да разпитаме. Добре, а това пък как е сега да обиколим квартала и да разпитаме? Това е възможно най-начина, който със сигурност ще ги... Е, къде е Станислав? Аз съм Станислав. Патрулиращите извършват проверка на масови заведения, в които се продава алкохол. В момента се намираме пред блока, където се предполага, че се местонахождава лицето Станислав Колев. По информация от негов съквартални. Как го намериха? Ами обиколиш ли заведенията? Информация от негов съквартални. Какво правим? Те много несигурни полицаи. Какво да правим? Добър ден. Инспектор Ден Младенов и полицай Савов. Търсим лицето Станислав Колев. Така. Вие ли сте Станислав Колев? Аз съм, да. Може ли вашите документи за самоличност? Е, за какво трябва да го пита като винаги? 45-48, документи за самоличност, за някой ми дадете. Как сте, Станислав Колев? Как съм разбрал, Разбрах я, изгоних, защото това дете не е от мене. Знаете ли, че тя е изчезнала с детето й? Имате ли информация къде може да е близки роднини? Не, бе, нямам информация. Приятелка? Не, нямам никаква информация. Нямате ли? Я си дайте лично така, да видим дали нямате. Така. Не, бе, нямам никаква информация. Не, бе. Няма как да не си ги дадете. Дайте документа веднага, ако не ще ви заведем в районното да изясняване на самоличността. Ясно ли ви? Това ще ги наса, вие чакайте тук. Това бебешки плачне. 24 на 131, намираме се пред тъпо. 24 на 131, бебешки плачне. Доблизаме ли? Какво да правим? Удръпнете се, не ме карайте да използвам помощни средства. Няма, удръпнете се. Не може да влизате. Какво като си кука, излиза? Добър ден. Така? Не ме докосвай. Е, Ушев. Вие ли сте хубаво? Не ме пипай. Не докосвай. Е, Ушев. Излизай навънка. Я ръцете на стената, като ти казвам веднага. Веднага ръцете на стената горе. Не се подсигаваш, стане по-сложно. Ръцете на стената. Тук няма уръжа, май. Кажи отверка. Салей гаси за проверка. Ти чуваш ли какво ти горе? Какво ми пиеш в апартамента, бе? Аз ще кажа, какво пиеш в апартамента. Сега ще направим встреч по адвоката. Мълчи, като ти казвам. Случай умрел. За полицейското насилие в тяхна защита искам да кажа, сега когато някой е толкова нагъл и се бута в тебе, ти вика, куче умрело, как да не го пошамариш малко? Ясно. Пипа горът изкъсан. Човека, не пипа и курът. Имаме пълното законно право да задържим лицето. Останалата част от тялото? Не. Първо, защото възпрепятства моите служебни задължения. Второ, защото обижда длъжностно лице на публично място. Е, не е верно, от тях си е. Не. Ушев. Не се съпротивявай. Не ще те съпротивя. Бега от тук. Али напред. Той чак сега се съпротивява. И те не мога да бъде вратата. Ще качим бебето в линейката и ще го откараме в болницата. Доктора, няма ли вземеш детето? Това не беше ли пата енчо? Госпожо, ще ми обясните ли защо избягахте от болницата? Ще ви кажа, само не ми взимайте детето. Няма да ви го вземем, госпожо. О, детето как седи като малко динозавърче. Какво е това с взимането на детето? Какво се случва? Ами защото не е мое. Това вече има страшен смисъл. Ами Станислав ме накара да
да стана сурогатна майка за едно семейство в Израел и трябваше да рода в Украина. То бебето ще пътува, бах ти колко много в Израел, по Украина, в България. И какъв е проблема? Сурогатното майчинство в България е незаконно. Така ли? И майката, и съучастникът ще получат наказание. Продажбата на бебета, по какъвто и да е начин, е строго забранено от закона. Освен по интернет. Еми то, как мислите е станало комуникацията? Да, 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 мъци за 10% на бебета вместо 10 бона 9. По-късно екип от криминална полиция прави обиск в дома му и открива сумата от 10 000 евро. 10 000 евро е странно бебе. Както и онлайн кореспонденция с семейството, което е трябвало да получи бебето. Онлайн кореспонденция. Ама разбира се, че такива гадни неща стават по интернет, няма по почтата да си кореспондират. Зара Нешко и Станислав Колев получават присъд. Всякво му бута врата на човек. Той се съпротивлява. И какво се съпротивлява? Еми както може така се съпротивлява, нали, с белезници. Съди от съответно 1 и 2 години лишаване от свобода и глоби по 5000 лева. Точно колкото едно бебе. Да, еми това бяха трите ни случая много за днес. Добро. Много интересно. Какво мислите, интересно, нали? Със сигурност. А що беше педали? И... заради малките? Не, просто така го... А, защото ние сме педали. И Цаха ми каза, че гледаме Събина Кръстопът с полицай и беше буквално в описанието. Какво мислите за епизода? Чайте да сме на осветлението, че това вече не е същинската част на клипа, а аутрото. Вау! Опа! И какво мислите? Страхотен. Това беше днешния ни клип. Надявам се да ви е харесал. И хареса ми. Много ни хареса. Оставете палец нагоре. Точно така. И си купете мърч. И си купете мърч от екраните пред вас и може да намерите канала на Павел Колев и Цака на екраните пред вас. Също те имат общ канал. Това е двойка влогъри, като... Имаме два общи канала. И да видите предишното видео. Се видим с вас следващия път. Кажете чао. Чао. И да изключва осветлението. Готов. Край. Чао.